Здравейте! Днес ще се спрем на теорията на това как да завладяваме свободни пазарни ниши. Защо за една фирма е важно да ограничи фокуса си или да установи почти пълно надмощие над пазара? То тогава фирмата трябва да търси своя успех, като открие свободна пазарна ниша, която да запълни и да реализира своята стратегия. Пример за това е басните на Ла Фонтен за зайка и костенурката. Зайкът се славя като най-бързия сред горските животни, но той бил също така и много горделив. Постоянно се подигравал на по-бавните животни, най-вече на костенурката, докато един ден не било устроено състезание между двамата, което щяло да покаже колко бавна била костенурката. Когато бил даден сигналът, зайкът със всички сили се затичал по пътя към финала, докато костенурката запъплила бавно след него. Сигурен в успеха си, зайкът решил да се отбие в една леха наблизо, където знаят, че било заседено много вкусно зеле, от което да похапне. Но през това време костенурката с постоянственото си темпо успяла да настигне зайка и да го задмина. И когато зайкът решил да се върне към състезанието, костенурката вече била почти на финала и за него нямало време да я догони и изпревари. Така зайкът загубил състезанието. Нека да пренесем този пример в сферата на маркетинг. Ако приемем, че една фирма е приела поведението на костенурката, определила си е точна и ясна стратегия за поведение, от която не се отклонява, а втората фирма следва поведението на зайка, постоянно разделя вниманието и ресурсите си между няколко проекта, които нямат пряка връзка помежду си, то по-голяма печалба ще реализира първата фирма и тя ще е тази, която ще успее да се задържи по-дълго на пазара. Защото ползата от фокусирането на целите няма светкавичен ефект, а е дългосрочна стратегия за подобряване състоянието на фирмата. Друга басня в подкрепа на същата идея – Орел, рак и щука. Тримата – орелът, ракът и щуката – са впрегнати в една и съща каруца, която да теглят. Но единият дърпа към небето, вторият тегли към морето, а третият върви в обратна посока. И колата не помръдва, докато накрая не се счупва. Тоест разнообразните, нееднородни проекти, които реализира една фирма, могат лесно да доведат до гибелта й, ако не са разпределени правилно необходимите ресурси и не са съобразени с производствените възможности. Целевият пазар най-общо представлява групата потенциални потребители, които фирмата желая да привлече, за да постигне своите цели. Следователно, целевият пазар включва най-изгодните за фирмата потенциални клиенти. Това е сегмент, на който нашият продукт съответства в най-висока степен. Пазарният прозорец е сегмент, пренебрегван от производителите. Процедурата е сегментиране на пазара, определяне на пазарните сегменти, които са от най-голям интерес за нас, избиране на един или два от тях, към които да се насочат основните усилия и ресурси на организацията. Това става след анализ на възможностите на фирмата, финансови, маркетингови и други, както и на конкуренцията. Избор на целеви пазар. Това е сегмент, за който нашият продукт е подходящ най-висока степен и съответно маркетинговият микс трябва да се разработи за целевия пазар. При подбора на целеви пазар фирмата трябва да отчита целите и потенциала си, конкуренцията, размера на сегмента, потенциала за нарастване на сегмента, изискванията на дистрибуцията, необходимите разходи, потенциала на продажбите, имиджа на компанията и нейната способност да се развие и съхрани сравнителните си предимства. Как изглежда международното сегментиране? Вследствие на глобализацията на световната икономика се създават възможности за налагане на универсални продукти. Целта е да се намерят в световен мащаб групи с сходни интереси и желания, въпреки различните културни и национални особености. Дори и сегментите в дадена държава да са малки в глобален мащаб, те представляват уникална възможност за фирмите. Сегментацията на глобалния пазар може да се опише като процес на идентификация на специфични сегменти, определяне на сегменти в страни, които търсят еднакви продукти или сегменти, които са представени в много страни.
По принцип, световният пазар е разделен на географски зони. Обединяват се страни с общ език, култура, икономическо развитие. Отрицателна страна на тази стратегия е, че става въпрос за страни, а не за потребители. Приема за цялата хомогенност на страните, пренебрегва се възможността да съществуват сходни сегменти в други държави. Във всяка страна има групи, които търсят продукта така, както и хората в други страни. Това са предимно спортисти, менеджери, които са по-мобилни и имат достъп до пазари в други страни. Те навсякъде по света търсят сходни продукти. Важно е да се отбележи, че един и същ продукт може да се търси от различни сегменти във всяка страна и следователно трябва да се разработят различни маркетингови стратегии. Същността на интернационалната сегментация може да бъде обобщена така. Мисли за глобалните сходства и се адаптирай към местните различия. Могат да се използват три вида стратегии. Универсален продукт за всички пазари, модифициран продукт или специално разработен за всеки отделен пазар продукт. Трудно е да се наложи една марка или продукт на световния пазар. Сигурно е, че колкото по-близо е продуктът до високотехнологичните продукти, толкова по-лесно ще му бъде да стане световен лидер. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!